приятели на спорта, знам, че това, което ще видите, не е очаквано за вас. Но момчетата от PD Racing ще карат по тяхното любимо XC трасе VH колева. Какво ли ще стане? Преси да разберем. До сега не са го пробвали. Като цяло за сега нещата са доста добре. О-хо-хо! До тук тази вечер и с хиксе колевата си. Обещаваме видео и от това приключение. За сега нещата са доста смут. Само има при наклон. Но, въпреки това, хубаво, се стараем да държим линия. Да. Който е казал, че има нещо гнило в Дания, не е бил в Австрия. Ясно! Ясно! Тук с малкото колева какъв уип се прави. Среди на трасето. Давай. Ще спрем долу, давай. О-хо-хо! Спри, спри. Ами аз ще скачам. Този път го цели. Да, защото ти беше крутен, ние си нямаше го цели. Ар, да.